Здравейте, аз съм Краси Марков и в това ревю ще разгледаме Sigma 30 мм DC-DN Contemporary на постоянно отворена бленда от 1.4, проектиран за APS-C Crop сензор камери. Обективът се предлага в няколко варианта, които виждате изписани на екрана, а в случая аз ще разгледам версията за Canon RF Mount. Това е обектив, който съчетава красотата на широко отворената бленда и зрително поле много близко до човешкото възприятие. А освен това, този обектив е и много лек. Обективът е с размери 69 на 71.3 мм и разбаза филтър 52 мм. Тежи 285 грама, а корпусът е направен от поликарбонат, което се усеща много близко до алуминия като изработка и го прави издържлив на различни температурни условия. А по пръстена за фокус имаме оребрено покритие, което подпомага въртенето. Относно въртенето, този пръстен се върти много плавно и леко. Също и тук от Sigma са се погрижили да осигурят гумираното уплътнение по байонета против влага и прах. Обективът разполага с зрително поле от 48.2 градуса и с минимално фокусно разстояние от 30 см. И сега нека да видим в какви ситуации може да използваме този обектив. Относно видеото, този обектив е чудесен избор, особено при снимане в по-слабо осветени ситуации. В следващите кадри виждате как работи автофокусът, като умишлено го тествах през друг обект, за да проверя колко точно прехвърля и насочва от един обект на друг. Също така е много подходящ за използване с гимбал. Вижте тези кадри. За мен лично една от най-силните страни на този обектив са портретите. И като казвам портрети, има предвид сватби, кръщенета, персонални фотосесии, но също така защо не и за пейзажи и продуктова фотография, когато целта е на преден план да изпъкне основния обект в кадъра, което може да го постигнем именно с отворената бленда до 1.4. Недостатъци не споменах, просто защото не видях такива. Дали би го използвал? Категорично, ако използвах кроп сензор тяло. Благодаря на Фотографски системи, че ми го предоставиха за тест и ревю. Линк към техния сайт ще намерите долу в описанието. Надявам се, че видеото ви е харесало и ви е било полезно и ви е накарало да се замислите дали да не добавите този чудесен обектив към арсенала си от обективи. Оставам на вас да прецените. Чао и до следващия път!